Къде отиват? Здравей! Може ли за една секунда? Извинявай, добре ли си? Може ли да те питам няколко въпроса? Да, добре. Как трябва да изглежда перфектният мъж за теб? Нямам определен тип, зависи много от други фактори. Като например Ами, например, отношение. пари. Да, Сериозно? абсолютно. За тебе най-важният фактор ли са пари? Не, Но са един от най-важните, нали така? не, пошегувах се просто. Сигурен си? Добре, ако примерно дойде с колело, ти си на 19, вече искаш да имаш приятел, който да те вози някъде, да те кара на почивки. И това е нещо нормално. И той не може да си го позволи, би ли тръгнал с него? Да. Да, не вярвам. Стига, бе, човек. Стига, кое е нормално момиче няма да ходи на почивки, примерно? Ако мога, ще ходя на почивки, но въпросът е, че това не е най-важното нещо. А вярно ли е, че в Плевен момичетата са малко по-разкрепостени? Не. Това е голям мит. Нормални момичета сме си като навсякъде в България. Какво работиш? Ако не е тайна. Тайна е, да. Тайна е. Да, абсолютно. Хора, напишете в коментарите какво работи и това.